Кой ще успее да сложи по-бързо? И добре протектор на телефон. Хайде да видим. Хайде да видим. Започваме. Аз въобще не знам къде се намирам в момента. Обясниха ми малко, трябва да почистя телефона с ето това нещо. Почистваме. Аз знам, тъй като съм лепяла и преди, работила съм тук в тази фирма Mega Device. Полагам, това трябва да го избърша. Айде, ще ти помогна. Айде, от тебе да мине, добре. О, махаме, добре, това е хора за праха. Събираме, за да няма прашинките. Добре, съм готова. Това те все пак трябва за по-бързо. Гледай само да нямаш прашинки. Майко, тук се случва нещо. Май успях. Кое както може. Трябва да има някакъв инструмент за това. Ага, ето. Лечи си, от тук виждам, лечи си кой става протектори. Аз тук... Това е за спокойни хора. Аз съм човек, който ме познава, знае, че аз бързам. То и аз, особено сега, като е състезание. За да махнеш тези мехурчета, може леко да го надигнеш от едната страна. Не бе, пак останаха. Аз по принцип харесвам тези протектори на Mega Device, те са по-подсилени. Не мога, искам да се откажа. Това по принцип със сигурност клиента ще го върне. Аз съм готова. Просто и на мен горе-долу ми се получи сега. Ето, само по ръбчетата. Може да го оправиш. Заради това идвате в Mega Device, ако си купите протектор от тях, директно ви го слагат даже безплатно. Така че въобще не се мъчете самички.